Здравейте, приятели! Началото на 2024-та ще започнем с един бърз преглед на новия Photoshop, който е версия 2000, съответно 24-та. Искам да ви покажа някои неща, които са добавили, които са подобрили и съответно да видим новата версия на Photoshop, Photoshop Beta. Без много да се мутаем, да започваме. И така, влизаме първо в обикновения Photoshop, който е версия 2024, и сега ще ви покажа точно коя версия. Значи това е Photoshop 25.3.1, мисля, че е най-новата версия. Както виждате, на новата версия тук още веднага излиза едно контекстно меню, което където и да ходите, то си се появява. Мен лично малко ме дразни, затова тук от опциите има да се пинне в някаква позиция. Да речем, ето тук. Това контексто меню съдържа някои бързи бутони, което така улеснява работата и може някои функции по-бързо да се активират. Първото нещо, което искам да ви покажа, това е Remove Tool. Добавили са нов инструмент. Ето тук, с задържане на бутона, са добавили нов инструмент за ретуш. С този Remove Tool, разбира се, какво правим? Премахваме някакви обекти от изображенията. Да речем, искаме да махнем този обект и просто рисуваме върху него. И пускаме. Това, което ме кара да мисля, че има малко изкуствен интелект, е, че работи малко по-бавно от другите инструменти. Така, тук се справи много добре. Винаги обаче работете на нов леер. Сега, като работите на нов празен леер, е хубаво тук да има отметка Sample All Layers. Така, тук се справи, мисля, че отлично. Да видим дали ще може да премахне и тази свещичка. Сега, ако искате да маркирате няколко обекта, без да чакате всеки път като драснете да маха обектите по-отделно, просто трябва да махнете тази отметка Remove After Each Stroke. Тоест, рисуваме върху това шишенце, рисуваме върху това и просто натискаме или Enter, или тази отметка. Мисля, че се справи много добре. Разбира се, тук може да повторите, където остават някакви сенки и така нататък. Перфектно! Харесва ми как работи този инструмент. Може да се ползва и отиваме към следващото нещо. Следващото нещо, което са по-скоро подобрили и сменили в Photoshop, това е Gradient Tool. Инструментът, който работи с преливки. Работи на съвсем нов принцип, малко по-интерактивно. Речем, имаме тази картинка и искаме на фона да добавим някакъв градиент. Или да направим някакъв дизайн, малко по-различен, да сменим фона. Предварително сме си направили маска на обекта, но това ще го разгледаме в друго видео. Разбира се, трябва на нов леер. Избираме си някаква преливка, в случая от сиво към бяло, и дърпаме. Тук, в този случай, директно може да сменяме самите преливки и да виждаме в реално време коя преливка ни върши работа. Angle, Spot или просто Linear Gradient, просто линейна преливка от един цвят към друг. Като, разбира се, тук директно, като селектираме, може да пробваме и да виждаме ефекта в реално време. Това на предишни версии го нямаше и сега е доста удобно. Като тук може да сменяме с този плъзгач дали по-остро, дали по-меко да става преливката. Съответно, както видяхте, може да го местим този градиент, както си поискаме.
да го въртим както си искаме и да си правим всякакви щуроти. Като тук от Properties панела, ако не го виждате, идвате в Window, Properties, може директно да сменяте или да добавяте някакви цветове. Просто с демонстративна цел показваме какви са възможности. Вижте как интерактивно Gradient Tool са го направили. Според мен е супер яко, супер удобно за този инструмент. Съответно, тук просто да си добавите някакъв текст. Да си правите някакви дизайнчета. Ако се заиграете с новия инструмент за преливките в Photoshop, ще видите, че има напълно неограничени възможности и е малко по-лесно и интерактивно, което на мен лично супер много ми допада. За последното нещо, което искам да ви покажа, е в напълно новата версия на Adobe Photoshop бета. Новото нещо, което е включено и е супер силно, това е изкуствен интелект, което може да се ползва по няколко начина. Сега, имаме тази картинка на тези две млади симпатични девойки. Първото нещо, което искам да покажа, да речем кухнята ни е била тясна, искаме малко повече пространство да покажем от цялата атмосфера и така нататък. Взимаме Crop Tool-а с C и просто разтегляме това разстояние. Когато дадем Generate, без да пишем нищо в менюто, вижте какво става. Разбира се, трябва да се изчака някакво време, за да може самия алгоритъм или интелект, каквото и да било, може би да намери, да анализира нещата, да намери подходящи картинки и да ги напасне. И виждате в момента какво прави изкуственият интелект. Тук добавя един чисто нов слой, в който е разширил и то доста добре кухнята и за мен се справи брилянтно. Разбира се, този изкуствен интелект с всеки опит ви дава по три варианта, като разбира се може да ги разгледате. Тук също не е лошо, добри, мисля, че повече ми харесва и тук не е зле. Още с първи опит съм доста впечатлен. Третият също не е лош. Разбира се, тук може да си генерирате още варианти, но в този случай на мен супер много ми допада още първия вариант. За този инструмент трябва да имате интернет връзка, като в момента моята интернет връзка не е чак толкова бърза, защото рутера ми е малко далече. Но предполагам, че колкото е по-бърза връзката с интернет, толкова по-бързо работи. Този изкуствен интелект, разбира се, може да се ползва и да се махнат някакви неща. Да речем, ако не искаме това пакетче с чай да е там, може би трябва да пишем remove, но да видим какво ще генерира, ако просто натиснем generate. И така, както виждате, тук стана някакво мазало. Но има интересни варианти, почти се справи отлично. Малко интересно, все едно са правили пица с някакво брашно. И така, приятели, новите неща в Photoshop, които са добавили, които са обновили, на мен лично много ми харесват. Нямам търпение да видя какво още ще оптимизират хората от Adobe, но за момента се справят блестящо. Продължаваме да си цъкаме на Photoshop и 2024 идват нови неща. Предполагам, хората от Adobe работят за оптимизирането и добавянето на съвсем нови
щуроти. Надявам се видеото да ви е било полезно, интересно и ще се видим в следващото видео.